Оборище и Хебър се разделиха по едно полувреме. Първото определено беше за домакините, но куриозно гостите вкараха победния си гол точно когато отстъпваха на съперника, като игра и инициатива. Точен в 46-та минута беше Ангел Лачев, който от 10 на метра вкара на празна врата за 0-1 след груба грешка в отбраната на хебърци. Това беше и единственият удар на гости в рамките на домакинската врата за първото полувреме. Ключовият момент на матча беше 20 минути по-рано. Тогава нападателят на Хебър Христо Спасов беше повален от стражът на Оборище Йордан Линков, но вместо дуспа и червен картон за Линков, рефер Даниел Захариев пусна играта да продължи. По-рано през първата част пазарджикли претендираха и за друга дуспа за игра с ръка при удар към вратата на противника, но и нея Захариев подмина с високомерие. След почивката Хебър се хвърли да изравнява, но не знаеш точно как. В последните 15 минути на матча Хебърси се измориха и се оголиха в защита. Невероятни пропуски за Оборище направиха Борис Благоев, Сънди, Васил Гърков и Николай Воденичаров. С отлични изяви пък изпъкна Милен Петракиев. Гости претендираха с право за една неосъдена дуспа в 70-та минута, а в края реферът отмени гол на Хебър.